Здравейте! По студените следи на една престъпна схема тръгваме тази вечер. Схема, в която се преплитат измама, подправяне на документи за собственост и престъпно съглашателство между хора, прикрити зад позициите, които заемат. Възможно ли е нотариус, адвокат, съдия-изпълнител, заедно с една хитра и комбинативна жена, да продават имоти, след като перфектно са подправили документите на нищо неподозиращи хора? Кой е в Софийската имотна мафия? Историята за така наречената черна вдовица разказват Анелия Торошанова и Недялко Данов. Една 65-годишна жена. Пред хората се представя обикновено като адвокат, пред съда твърди, че е работила като икономист. Но сред адвокатските среди в София се носи мълвата, че от няколко години в страната се подвизава черната вдовица. Това са Люба, Христо, Ягодка, Анна и Митко. От години живеят в квартал Люлин, местността Модерно предградие. Там са израснали и децата им. Преди 3 години случайно разбират, че докато се грижат и стопанисват имотите си, друг е станал техен собственик. От тогава всеки ден за тях е малък ад. Ходене по полицейски участъци, съдебни заседания, адвокати. 46 години съм тук. Отдавна съм. Това е на тази жена място, което го виждате тук. Тя беше къща голема. Тук имало стопанска сграда и жилищна сграда. Жилищна сграда и стопанска сграда. И доколкото знам, човек отсреща направи най-големата пакост с големата къща. Защо? Той продаде, може би, местото тук. Христоян. Това е. Няма друг тъгъл. Той не го е продал, а тази се го заграби. Адвокатка ли е? В коя тази? Да, адвокатка. Аз не съм я виждал никога тази. Как се казва тази адвокатка? Богдана Делчева. Ни запозна също, както го каза и съседа. Оли е човек, че среща с големата къща. Той ни запозна. Защото тук доведе едни да мерят. Дойдоха да мерят, да го узаконяваме. Ние сме отдавна тук. Ние сме вече около 30 години. Узаконихме го, даже в нея има списък, който тя го е дала, за да й даваме пари. Смисъл за скиците, които излизаха. Ние тук сме виждали много пъти, минава, все едно не ни вижда. Минава, говори, водеше непрекъснато се, някакви хора идваха с нея. Всички тези хора разбират, че са пили по една студена вода, когато искат от община Люлин да отрази имотите им в кадастъра. Отиват там с констативни нотариални актове. Подобни документи се издават на собственици, които повече от 10 години са живели в един имот. Оказва се обаче, че друг ги е изпреварил. Когато ти от вече, последното решение да си вземе, т.е. за получаването на актуалната скица, тогава в съвета ми казват, на ваше място има други хора. Има констативен нотариален акт на друго име. Да. На чие име? Богдана Делчева. Това беше първият път. Така. И 2009 година, февруари месец, сме се съдили по този повод. Богдана Делчева, която се представя за адвокат, взима личните данни на собствениците на имоти в Модерно предградие и вади не само на тях, но и на свое име констативни нотариални актове. Оказва се, че за един парцел има 2 нотариални акта, придобити по давност. Така на 24 октомври 2006 година софийският нотариус Снежанка Доганова, въз основа на обстоятелствена проверка, извършена по нотариално дело номер 168 от 2006 година, издава нотариален акт, с който признава Богдана Петкова Делчева за собственик на същия имот в Модерно предградие. Делчева завежда дело срещу реалните обитатели на имота. Оказва се, че нотариус Доганова е признала за собственик на имота Богдана Делчева, без да има постановление за разпит на свидетели и молба декларация от областната управа, че имотът не е държавна и общинска собственост. Законно ли е това? Недопустимо е.
съгласно закона, тъй като не са изпълнени всички изисквания на закона. Следва обстойно да бъде проверен имота, дали има общински или държавен характер. Някои от тези елементи, ако не съществува в самата молба декларация, нотариусът не следва да ги приеме и да ги разгледа в съответното производство. След като мине молбата през съответните инстанции, където те се проверяват, молбата се депозира пред нотариус. В самата молба са поканени минимум трима свидетели. Съгласно Гражданско-процесуалния кодекс, тези свидетели трябва да бъдат утвърдени от кмета на съответната община. И пред нотариус се развива производство, регламентирано от Гражданско-процесуалния кодекс, което включва освен събирането на писмените доказателства и разпита на трима свидетели. Давността изисква лицето да е владяло имота определен период от време и същото време да непосредствено упражнява владението върху този имот непрекъснато в процес от 10 години. Потърсих по телефона нотариус Снежанка Доганова. Исках да разбера как е издала въпросният констативен нотариален акт на името на Богдана Петкова Делчева. След като се държа твърде нелюбезно по време на телефонния ни разговор, реших да се срещна лично с нея. Служителите от кантората на Доганова бяха любезни, макар и неискрени. Чухме, че се заключват врати. Сигурно няма да може. Извинявам се, но в момента помощничката беше тук. Богдана Делчева превръща живота на тези хора от модерно предградие в малък ад. Защото тя знае, че ние сме бедни хора, че ние не сме способни да плащаме на адвокати. И тя започва да води делата, но ние печелиме на всички инстанции. Аз си казах така, би ли ми казала, като е твой имота и на баща ти, да ми кажеш какво има е в тази земя. Тази земя какво има? Тя може да ми каже. Тук, къде беха кочените, трай. Къде беха кочените, къде гледахме с брат ми свинете, е плоч. А отзад, това е дупка до дъно. Виждала съм един път само. До 2001 година имах апартамент за продаване на баща ми, на Зайчер, и комшията тук, съседа Ицо, каза, че има адвокат, който може да ми помогне. Аз го бях обявила и на други брокери. И така, тя дойде тогава, огледаха го тогава в жилището, нали, в апартамента влязаха, огледаха го и след 2-3 дена се състоя сделката, но с друг човек. Тя се обади по телефон и ме наруга на такова и това беше. И повече не съм я виждала никога през живота си. На 6 април 2012 година Върховният касационен съд осъжда Богдана Петкова Делчева да заплати на Люба Живкова Гецова и Ягодка Цветанова Чонева сумата от 6000 лева. Ето какво е написано в определението на Върховна инстанция. При наличието на взаимно изключващи се нотариални актове, съдът е зачел доказателствената сила на представения от ищцата Богдана Делчева, която обжалва решението на Софийски градски съд за собствеността на въпросният имот. Нотариален акт, но и с оглед събраните по делото свидетелски показания, е приел, че не се установява непрекъснатото и необезпокоявано давностно владение от страна на ищцата Богдана Делчева върху спорния имот. Липсата на постановление на нотариуса, издал констативния нотариален акт, въз основа на който той да е достигнал до извода за наличие на 10-годишно давностно владение, както и липсата на доказателства са довели до извода, че ищецът Богдана Делчева не е собственик на спорния имот. Решението е окончателно. Така въззивна инстанция на съда постановява като собственици на имота Люба Гецова и Ягодка Чонева. Един месец след това тя прави сделка, по какъв начин продава нашите места, не ни е ясно. Ние разбираме само, че има не нотариален акт, има протокол от съдебен изпълнител. Ние това нещо го научаваме от агенцията по кадастър от Павлово. И е продала имота на някой си плавен джойф, който
установяват, че няма дори нотариален акт, има някаква псевдопродажба. Всички те са от Жана Доганова. Нейните нотариални актове са от Жана Доганова. А нашите са от Валентина Георгиева. Да, всички нотариални актове на Богдана Делчева са при нотариус Снежана Доганова. Да. Ние случайно разбираме в съвета това нещо. И отихме това у милицията и милицията ги извика. Да. Милицията ги извика и той, тогава му искаха да го съдат и той се отказа и повече не е дойдал да потърси. Същия този Пламен Георев, който сега купува този имот. Значи, няма никакъв проблем. Това е техна схема. Това си е схема техна. Техна схема, които купуват, препродават. Е това. Значи, Пламен Георев и Делчева си делат имотите. Няма друга истина. Ние сега разбираме, че този Пламен Георев е същия, който преди години искаше да вземе местото на Ана и на Мико. Делата срещу Богдана Делчева са спечелени в съда. Хората от модерно предградие получават справедливост и връщат спокойствието си. Но само за дни. Определение номер 223 на Върховния касационен съд е от 6 април 2012 година. Какво се случва обаче след това? Отново Ягодка, Люба, Христо се оказват в един омагьосен кръг. Частният съдебен изпълнител Мариан Петков обявява същия този имот на публична продан от 9 април до 9 май 2012 година, въз основа на изпълнителен лист, издаден по гражданско дело номер 108 от 2012 година, по описа на Софийски районен съд, с длъжник Богдана Петкова Делчева. Налице е запис на заповед, според която Делчева дължи пари на Георев. Така имотът на Люба и Ягодка става собственост на Георев за стойността от 15 000 лева. Парцел земя, къща и стопанска сграда. Твърде апетитно, нали? Как е продаден имот с задължения, в който живеят хора и каква е връзката между Делчева и Георев? Не мога да си представя как не са видяли хората, че има ток, че има вода, че има чиния. Тук, че хората гледат телевизия. Имате предвид частния съдебен изпълнител Мариан Петков? Да, имам предвид и неговите служители, да, които са идвали да правят опис на имота. И как така не са могли да намерят съседи, когато тук този човек гледа жена, която е налегло вече трета година, на която и да врата да чукнат, ще разберат, че има хора, които живеят. А беше ли потърсен някой от страна на частния съдебен изпълнител така като свидетел? За това има ли хора, какво се случва тук? Не. Никой не е разпитван. Никой не е разпитван. Значи тук дойдеха с една кола, малка кола, аз не ги знам къде дойдеха тия. Плюс този, Янко. Той ги доведе. Частният съдебен изпълнител Мариан Петков се изненада, че има решение на съда, че имотът не е на Богдана Делчева и обясни, че сега за първи път виждат тези съдебни актове. Според него и в момента в агенцията по вписвания фигурира само искова молба, а не решението на Темида. Но към момента на описа там не е имало лица и никой не е предявил някакви претенции. И към настоящия момент единственото вписване, което има и сочи за някакъв спор с имота, е исковата молба от 25.11.2009 година. Забележите, самата искова молба е подадена от същата госпожа Богдана Делчева. А вие познавате ли госпожа Богдана Делчева? Виждал ли сте? Никога не съм виждал, не познавам. Решението по делото, което е водено от нея срещу другите страни, чиято искова молба е вписана, и към настоящия момент не е вписано в служба по вписване. Странно, но кой би купил имот с тежест, в който живеят хора? Вие знаехте, че този имот е с тежест, нали? Да, и тая тежест е обявена в обявлението. Да. И затова на публичната продан се явява най-вероятно за това, защото имот с тежест и няма кой да си купи, поне аз не познавам такива хора, но към момента никой не е поискал, може би пак това навежда на мисълта, че има някакви оговорки между страните по това изпълнително дело. Напълно. Тоест, вие смятате, че има някаква връзка между лицето Богдана Делчева и лицето Пламен Георев, извън тези документи, които ние виждаме с вас? Пак ви казвам,
тъй като е поискано изпълнение само срещу конкретния имот. Вие също видяхте справката на това лице. Тя има стотици вписвания, включително доста искови молби срещу нея, от нея и така нататък. А отделно той е посочил и поискал да се изпълнява срещу този имот, като е знал за вече вписаната срещу него искова молба. И третото, което е, че до момента не проявява желание да бъде въведен в имота, за мен е, има някакъв втори план между тези две лица. И така, пъзелът се нарежда. Богдана Делчева, Снежанка Доганова, Пламен Гьорев. Това е историята, в която от 30 години живеят хората от квартал Модерно предградие. На пръв поглед изход няма. Кой допуска една жена да се представя за адвокат и на всичкото отгоре да се представя с двойна самоличност? Възможно ли един нотариус да съставя нотариални актове без правно основание? Къде в тази схема е съдия-изпълнителя и кой допуска неговото безконтролно престъпно поведение? Защо у нас законите са на страната на измамниците? И в състояние ли е прокуратурата да се справи с наглостта на имотната мафия? В студиото на Студени следи се адвокат Красимира Янева. Здравейте и добре дошла. Благодаря. Прокурор Руси Алексиев. Здравейте и на вас, заместник районен прокурор на София. И съдия Асен Воденичаров. Здравейте и добре дошъл на вас. Благодаря. Съдия от Софийския градски съд. Да започнем с вас, госпожо Янева. Как се включихте в делото срещу Богдана Делчева, вие? Как разбрахте за нейното съществуване? Значи, включването ми стана съвсем случайно. Мисля, че това беше през 2008 година. Тъй като аз бях адвокат на всички живущи в този квартал, им помогнах да се снабдят с констативни нотариални актове за собственост на имотите, които те са владели повече от 10 години по обстоятелствена проверка. След като снабдих моите клиенти им помогнах да се снабдят с тези констативни нотариални актове за собственост, може би година и нещо, двама от тези клиенти един ден дойдоха и казаха, че за тяхния имот има съставен друг констативен нотариален акт на името на Богдана и че същата образувала гражданско дело против тях, с което искат те да им предадат владението на имота по 108 от закона. Кой освен Делчева е замесен в тази измама и каква е ролята в схемата на нотариус Снежана Доганова, която всъщност се скри от микрофона на Студени следи и отказа да отговаря на нашите въпроси? Значи имам основателно съмнение да считам, че нотариусът е съставил констативния нотариален акт на Богдана, без да има необходимите документи. Нито му оба декларация, тъй като по делото се установи, че тя няма постановление, с което да е призната за собственица на този имот, а нотариусът, за да издаде такова постановление, трябва да му се представи молба декларация и трябва да бъдат разпитани най-малко трима души свидетели, които да установят, че Богдана е владяла този имот необезпокояване от никого повече от 10 години. Схемата ли е нотариусът? Значи, ако нотариус е съставил този констативен нотариален акт без необходимата документация, просто е престъпно нейно поведение да състави този констативен нотариален акт. Как трябва да действа човек, станал жертва на имотната мафия? Ще продължим разговора след малко в Студени следи. Преди това още важни детайли за схемата, измислена от Богдана Делчева. Кой е в тази схема и защо? Откъде тръгва нещастието на тези хора? От съдбата, която е отредила да живеят тук и по този начин? От срещите им с непочтенни хора? Откъде? И защо? А щастието за тях е просто да имат покрив над главите си. Щастието е спокойствие. Единственият човек, който направи най-големата беля, това е Христо Янков. Няма тук друг такъв човек. Това е Христо Янков, който ги е запознал с адвокатката. Да, но Христо упорито се крие в голямата си къща. Изпращаме ягодка, която го примамва с думите, че една жена го търси. Излез, Христо, да видиш каква е тази жена. Аз съм една приятелка на Снежана Доганова. Вие познавате ли я? Горе, но. А откъде я познавате? Как вчера? Ами не, защото казвате горе-долу, не ви е лична позната, просто професионално я познавате. А от колко години живеете тук? И под колко години живеете тук? Какво снимаш?
Какво снимаш? Просто исках да ви опитам от колко години живеете тук и познавате ли Богдана Делчева? Не, се занимавам с такива разговори. Значи казахте, че познавате Снежанка Доганова, сигурно познавате и Богдана Делчева. И сте представили на всички тези хора тук за адвокат. Действително ли Богдана Делчева е адвокат, господин Янков? Господин Янков? Това беше срещата ни с Христо Янков. От модерно предградие тръгваме към Софийската улица Цар Иван Шишман, номер 35. След като в продължение на 20-ти минути стоим пред входната врата и ни изкушава мисълта да се откажем и да дойдем отново, за да се срещнем с адвокатката, най-после ни отвори възрастна жена от първи етаж. Разказа ни, че адвокатката работи при Снежанка Доганова на Христо Ботев. Живее тук в приземния етаж с сина си, но се прибира късно. Госпожо Делчева, вие ли сте? Да. А няма ли да ви отворите, аз идва ли? Добър ден. Добър ден. Слушайте, дали е удобно да поговорим? Кажете ми. Откъде сте, кои сте? От предаването Студени седмица на Националната телевизия. Ами от по ни такъв казус идвам. Мълчавайте, не съм си дала съгласието, за да разговаряме. Ма вие още не сте чула за какво ще говорим. Аз идвам при вас като човек и като журналист. За какво ще говорим? Ами, разговарях с едни хора, исках да попитам дали ви познават, дали вие ги познавате. Остава да се срещнем с още един герой от тази схема – Пламен Гьорев. По данни на изпълнителното дело срещу Богдана Петкова, заведено от частния съдебен изпълнител Мариан Петков, за имота в модерно предградие, Гьорев живее на улица Калиманци, номер 33, вход е апартамент 82. От съседите разбираме, че семейство Гьореви са продали апартамента си преди повече от 15 години и не живеят тук. В апартамента на новия собственик живеят наематели, които не познават лицето Пламен Гьорев. А Пламен Николов Гьорев, живял ли е в този блок, живее ли? Имате ли представа как можем да го открием? Апартамент 82 на първият етаж. Пламен Николов Гьорев? Да. Абонент. А ви имате ли домова книга? Не, не фигурира там това лице, така ли? Не. Не. А от колко години вие сте домоуправител? От домоуправителя разбирам, че Гьорев не живее тук отдавна. По данни на полицията, адресната регистрация в документа му за самоличност е същата. Други данни няма. А за да бъде открит и обявен за национално издирване, естествено срещу него трябва да има заведено досъдебно производство. Но такова очевидно няма. При направена справка в прокуратурата установих, че няма и дела срещу Богдана Делчева. Остава болката, мъката, страха на хората от модерно предградие. Може ли да бъде преборена безскрупулната и мобна мафия? И един друг въпрос. Нима ще останат ненаказани хора като Делчева, Доганова, Гьорев? Това ще реши прокуратурата, на която ще предоставим информация и документи по този случай. Естествено, ще сезираме и камерата на нотариусите. Вие сте новият председател на камерата на нотариусите в България. Какви мерки ще предприемете по отношение предотвратяване на измамите на имотната мафия? Един проблем, който от години съществува в България и за българската прокуратура, разбира се. През последните години, да кажа 3-4 години, положихме много усилия в тази насока. Съвместно с Съюза на юристите инициирахме една кръгла маса, следствие на която бяха предприети значителни законодателни действия. В това число бе осигурен достъп на нотариусите до масивите на МВР, където всеки един нотариус е длъжен да прави справки, съответно справки в национална база население. Това ограничи възможността за извършване на измами с фалшиви документи, с представени пред нотариуса, което беше най-широко разпространено. И към момента отчитаме невероятен спад в имотните измами. Общо взето, за да се извърши една сделка с недвижим имот, включително дори измама, да е финалната права е от нотариус. И в общественото поле зрение е действията на нотариуса. Смея да твърда, че нотариуса не е част от тази схема. За да се извърши една подобна сделка, наистина страните се консултират с юристи, но се финализира пред нотариус.
Подчертавам, че не вярвам нотариус да участва в подобни действия. В полезрението на обществото е самия подпис на нотариуса. Крайната фаза на една сделка е самия нотариален акт, който е подписан от нотариуса, а самия нотариален акт се предхожда от редица действия и съответно престъпните намерения на отделните лица. Нотариалната камера осъществява контрол по сигнал на граждани, съответно съвместно с Министерството на правосъдието извършва периодични проверки. Съвсем наскоро привършихме една мащабна инициатива, инициирана от Съвета на нотариусите. Проверявахме почти всички нотариални кантори. Това са превантивни действия, които ежегодно извършва нотариалната камера с следствие решение на Съвета на нотариусите. Общо взето всички постъпили моби, заявления и сигнали до Съвета на нотариусите се разглеждат на заседания и им се обръщат необходимото внимание. Ако има на лице извършени действия, които нарушават закона, съответно се образуват дисциплинарни производства спрямо нотариусите. Казахме, че в тази схема не участват само тези двама души. Има и един съдия-изпълнител. Значи, това е неговата роля? Това е вече втория етап. Да. След 5-годишна борба, битка в съдебната система, съдът изцяло призна моите клиентки, че те са собственици на имотите, които са ги владяли, че Богдана не е собственица и отмени нейния констативен нотариален акт. Месец след влизане в сила на това решение, Богдана чрез публична продан продава този имот, който има тежест, има вписана искова молба, която това вписване на тази искова молба, частният съдебен изпълнител е трябвало да провери собствеността. Ако беше той направил това, той щеше да разбере, че този имот е собственост на други лица и че има влязло в сила решение, макар и не вписано в агенция по вписване. Входящи номер, том, акт и така нататък. Не е вписан, не е изпълнено, на кой нотариус, да. Кой нотариално дело. Ето това говори. Това говори, че този частен съдебен изпълнител е напълно наясен, че продава чужд имот. Защото каквото и оправдание да каже, то би трябвало тук той да посочи нотариален акт на еди кой си нотариус, вписан в нотариалната камера под еди кой си номер и така нататък, вписан в агенция по вписване по еди кой си номер. Това не е направено. А това на мен говори, че той участва в схемата. Господин Алексиев, светва ли ви червената лампичка сега, като слушате всичко това описано от адвокат Янев? Да. Какво би могла да направи прокуратурата в този случай? Без да съм напълно неясно с казуса, но тук определено има данни за непрофесионално, да не кажа престъпно намерение, тъй като не обичам да използвам тази квалификация, преди да съм неясно с фактическата обстановка. Но все пак това, което колегата Янева изнесе, е достатъчно да се направи извод, че наистина някои правила, които са задължителни, са нарушени. А нарушението на тези правила от професионалисти, хора, на които това има професията, частен съдебен изпълнител, нотариус, може да сочи в повече случаи само към едно престъпление. Бихте ли могли да се сезирате от случая, за който разказваме, и да направите разследване, което да направи своите изводи, разбира се, има ли тук престъпление или не? Първо трябва да се познае с цялата фактическа обстановка, защото много престъпления се извършват по една съвсем перфектна и добре изпипана юридическа схема. Тоест там, където прокуратурата не би могла да вземе отношение. И добре, искате да кажете, че ние, обикновените граждани, по някакъв начин не сме защитени изцяло от закона, а е възможно хора с добри юридически познания да ни вземат имота, да ни вземат фирмата, напълно да ни възможно. Вземат точно личността дори. Има определени пропуски или по-скоро неясноти в закона, които позволяват да се извършат престъпления по начин, по който не може да се ангажира наказателната отговорност на тези, които ги извършват. Добре, господин Воденичаров, има ли присъди по подобни престъпления, които в максимална степен да защитават почтените граждани, хората, които по нормален начин искат да притежават имота си, да разполагат се с него, да работят във фирмата си, без въобще да бъдат притеснявани по този начин? По мое виждане, без да съм запознат с детайли, тъй като аз все пак гледам друг тип дела, именно граждански такива, но доколкото знам от колеги,
има такива присъди и те са влезли в сила и тези лица, които са злоупотребили, си понесли своето наказание. Добре, разбираме, че много трудно биха могли да се докажат подобни дела. Какво сочи вашата практика? Колко дълго продължава едно такова дело и това означава ли, че живота на един човек ще бъде съсипан, докато той докаже, че този имот, който си го притежава, си е наистина негов? Вижте, що се касае до гражданско-правната страна на спора, исковата молба подлежи на вписване. Това означава, че след като делото е образувано и заведено, исковата молба е вписана, интересите на ищеца са охранени. Тоест, ако някой се съмнява, че се злоупотребява с негови имот или има доказателства за това, веднага да заведе дело, за да може да по някакъв начин да предпази имота си от това да му се изплъзне съвсем от ръцете. Моят съвет е преди всичко да се обърне към лице, което е компетентно, което може да му даде компетентен съвет относно това, какво трябва да се свърши в съответния случай. Защото имаме, извинявайте, да? Прекъсна, имаме една 5-годишна давност. Да. Приобретател, добросъвестният приобретател си остава собственик след изтичането на 5 години. Това е много така, тази да, макар и да се обяви една сделка за нищожна и следващите приобретатели да не са собственици на имота, то имота от тях се отнема. Тъй очевидно да проблема съществува, но господин Алексиев, има ли имотна мафия в София? Да, определено мога да кажа по мое наблюдение от работа, която минава през мен в Софийска районна прокуратура, че има групи, които се занимават с извършването на точно този вид престъпление. А именно отнемане на недвижими имоти от хора, които не могат към настоящия момент да се защитят. Или съответно нямат информация за това. И колегата Янева е права в това, че трябва хората да бъдат много внимателни към своята собственост. Тоест, бих препоръчал това да се проверява в агенция по вписванията. В агенцията по вписванията през определен период от време или има една услуга на агенцията по вписванията, която действа отскоро. Абонамент, когато се извърши разпоредителна сделка с имота на определен човек, той получава SMS. Е, добре, господин Воденичаров, ако следваме съветите на прокурора Алексиев, това означава всеки да се абонира, да има достъп до интернет и да може да проверява дали имота му си е негов през определен период от време. Какво да направят обаче възрастните хора? Как могат тези хора да бъдат сигурни от всичко до това, за което си говорим, оставам с усещането, че всеки трябва да се притеснява дали имота ще си е негов, като се събуди утре? За това конкретно, което ме питате, просто не мога да кажа как биха се справили хората. Госпожо Бретенова, да, извинявайте, че се намеса, но професионалният опит в случая ми подсказва една правна конструкция, която може да бъде използвана. Каква? И която, според мен, се ползва с голяма доза ефективност. Престъпниците се насочват към имоти точно такива хора, които вие визирате. По-възрастни. Да. Самотни. Хора, които нямат възможност да проверяват имотите си ежедневно или през определен период от време. Нямат достъп до интернет поради това, че са на години и не боравят с съвременните технологични постижения. Хора, които така или иначе са беззащитни поради една или друга причина. Нямат живи роднини и прочие, прочие. Защо? Защото тези имоти няма кой да ги защити. И защото тези имоти са чисти от правен аспект. Тоест върху този имот няма тежест. Когато върху един имот има тежест, примерно ипотека или доживотно право на ползване, този имот не е привлекателен за престъпниците. Те не, дори да го придобият, те придобиват, казано на юридически език, но да проперти с гола собственост. Но не могат да го ползват. И ако човека, който обитава този имот, има доживотно право на ползване на него, те не могат да правят абсолютно нищо с този имот. Не могат да го препродадат, а в крайна сметка те извършат престъплението, за да добият определен материален актив, за да спечелят пари. Казвате, че вие сте наясно в прокуратурата, че съществуват групи, които се въртят в имотната мафия. Стигна ли обаче прокуратурата до генезиса на тези групи? Стигнахте ли до там, за да можете да разкриете механизма и да пресечете тяхната дейност? В много от случаите ние сме прозряли механизма до самото му начало. Но за пресичане на тази престъпна дейност е твърде силно да говоря, тъй като обикновено в над 90% от случаите тези схеми са съставени с помощта на юрист.
Ето за това ми се иска да поговорим. Господин Воденичаров, нотариусите и контрола върху тях. Достатъчен ли е, според вас, вие като съдия, как преценявате? И необходимо ли са някакви законодателни промени, за да може да се засили този контрол върху нотариусите? Защото знаем, че има доста добросъвестни, но има и такива, които, за които правим това предаване днес. Разбирам ви въпроса. Според мен голяма част от колегите действат съвсем добросъвестно. Единици са тези, които злоупотребяват, ако мога така да кажа. И считам, че на този етап законодателни проблеми не биха се справили с този така тежък проблем. От март месец 2008 година, ако не се лъжа, колега Воденичаров, влезе в сила нови ГПК. Да. От март месец 2008 година... 1 март, да, 2008. Да. Дори преди март, но от 1 март 2008 година помня, че имаше отложено действие, въпреки че съм... Влезе в сила, иначе бе прият миналата година, 2007 година, но законодателя даде възможност. Да. Извинете ме за нетушата, но все пак аз занимавам с наказателно право. Не, вие сте много прав, но точно на 1 март 2008 година влезе в сила. От март 2008 година влезе в сила новия ГПК, в който има едни разпоредби, които определено защитават хората. Именно. Много от престъпленията се извършват с фалшиви документи, такива, които носят подпис на човек, който не го е положил. Естествено, в огромната си част тези документи са пълномощни. Отива един човек, казва, аз съм, примерно, Иван Иванов, искам да дам право на Петър Петров да се разпореди с мой имот. Това беше обикновената схема. Да, естествено, нотариус се заверява, представя се неистинска лична карта, фалшива лична карта пред нотариус, той заверява, извършва се документ, първо документ от престъпление, после имотта измама. И ние не можем да накажем виновен, защото това пълномощно естествено изчезва. Оригинал. Сега, новия ГПК какво каза? Един екземпляр от това пълномощно задължително остава в нотариуса, който способства после да се извършва графологична експертиза. Освен тази промяна имаш още една, която допълнително намали ръста на тези престъпления и дори може да се каже, че много силно ги редуцира. Промяната се стои в следното. Нотариуса от началото на... Всъщност, края на 2009, началото на 2010 влезе една наредба при нотариусите, която ги задължи при сделки, при заверяване на пълномощни, при сделки, да проверяват в системата на МВР лицата. Тоест, те имат достъп до базата данни на МВР. И когато дойде едно лице и каже, аз съм Иван Иванов и представи лична карта за това, нотариус е задължен да каже, добре, нека да проверя, проверява системата и му излиза снимката на лицето. Тук в тази схема, за която говорим, има един трети елемент, ако мога така да кажа, и това е частният съдебен изпълнител. В случая това е Мариан Петков. Да. Госпожо Янева, вие ще заведете ли като адвокат дело срещу него, предвид това, че той активно е участвал в схемата, при която вашите клиенти са загубили имота си? Първо ще обявя постановлението, с което е самото извършване на продажбата на имота чрез... публична продан, самата продажба да обявя за нищожна. Тъй като Богдана, която се легитимира като собственик, тя не е собственик на имота. От друга страна, считам, че ГПК ми дава и правната възможност с новото изменение, както и прокуратурата посочи, частният съдебен изпълнител да носи гражданска отговорност във връзка с член 45 от ЗЗД за вредите, които са причинени на моите клиенти. Господин Воденичаров, колко дълго едно такова дело би се гледало в съда, колко време ще отнеме подобна възможност, за която говори адвокат Янев? Значи, относително. Така както слушам, предполагам, че на първа инстанция, и пак казвам, зависи от процесуалното поведение на всички страни в този процес, предполагам, че може би около година, две, Максимум. Да, и аз така мисля. А от колко време вие се занимавате с този проблем? От колко време вашите клиенти? 2008 година е гражданското дело, 2012 е влязло в сила решението, с което е отменен нейният констативен акт за собственост на имота. Ако направим това са 4 години. 4, още 2, 6 години. 4 години, говорим първа, втора инстанция. За да вървим към приключване. Едни много бързи съвети и от трима ви към хората, за да могат да предпазят недвижимото си имущество. Аз бих казал да се консултират задължително с лице, което има правни познания. Да си намерят професионалното лице, което може да им помогне качествено. Последни думи от вас. Трябва много да се внимава върху какво се разписва човек.
да се чете внимателно. Как се разписва? Примерно, много възрастни хора отиват престъпците при тях и под предлог, че ще им донесат социални помощи или нещо подобно, ги карат да се подписват на листа, които казват, това е нужно за социалната служба. Примерно, че даваш съгласие, аз да ти донеса продукти или аз да ти носа пенсията. И възрастният човек, особено ако е с очила, недовижда, особено ако този човек преди това е ходил 3-4 пъти при него и му е спечелил по някакъв начин доверие, се разписва. И всъщност се разписва на истинско, всъщност то си е вече съвсем реално пълномощно. И ние не можем нищо да направим, защото пълномощно е подписано. Както и да е, много внимателно трябва да се чете какво се разписва. Да не се разписва нищо, без да се прегледа внимателно. Всякакви хора, които се опитват да станат близки, това важи с особено сила за по-възрастните и самотни хора. Всякакви хора, които трябва да се доближат до тях, естествено да не се изпада в крайности, но трябва да не им се подарява доверието тук така. Особено ако се забележи, те имат интерес, не здрав интерес към имотите. Защото след това следват много неблагоприятни последици. Добре, благодаря ви за този разговор в студиото на Студени следи. Богдана Петкова Делчева. Представя се за адвокат. От справката, която направих в агенция по вписванията, е видно, че тя води немалко изпълнителни дела, срещу нея също има такива. Очевидно някои възрастни хора лесно се подписват под записни заповеди за 10-20 хиляди лева и след това никак не е трудно да им прибереш жилището и ги оставиш на улицата. Освен това, 65-годишната Делчева притежава невероятно апетитни имоти на Шишман, където живее, на Гурко, на Скобелев, на граф Игнатиев и къде ли не. В регистъра на Софийска адвокатска колегия не открих адвокат с името Богдана Петкова Делчева. А сред адвокатските среди в София се носи мълвата за черната вдовица, която е измамница, прибира имотите на възрастни и бедни хора и живее необезпокоявана от темида. Ето я и схемата. Снежанка Доганова, Богдана Делчева, Пламен Гьорев. Добре, аз така чисто човешка гледна точка бих искала да обещаете пред нашия екип, че тези хора няма да бъдат, в смисъл, не, ще останат да си живеят там. Че те са ни обикновени хора, които разчитат на този дом. Все пак имат покрив на главата. Вие прегледахте заедно с мен документите. Аз за пръв път днеска разбирам от вас, че има трети лица. Значи, нито от образуване на делото в февруари 2012, нито от извършване опис април 2012, нито след има вписани възбрани върху този имот, не е последвала реакция от каквото и да било трето лице. Едва сега, значи вие както споменахте, може би след като си направили опит да извадят документ някакъв от общината, те са разбрали за извършената продажба и аз казвам, не, мога да ги успокоя, че те в момента не трябва чак толкова да се притесняват. Имат решение, макар че решението не е било вписано, те имат решение, с което се отменя нотариалния акт, въз основа на който аз съм преценил, че този имот е на нашия длъжник. Съответно, аз не могат да настъпят правните последици този господин сега да стане собственик на техния имот, след като предходното основание е отменено и е било вписано предварително. Затова казвам, че той най-вероятно, знаеки за всичко това, е пробвал да види какво ще стане. Дали ще мине метъра, както се казва в България, дали ще му мине номер. Аз не възнамерявам да извърша вълът по това дело при така изнесените обстоятелства и се надявам, че хората ще се успокоят и няма ни друг да ги притеснява във връзка с собствеността на имота. За да продължим тази история, тук в студиото на Студени следи Анелия Торошанова, която всъщност е автор на документалната част на предаването. Анелия е разследващ журналист. Тя е автор на предаването Законът и Темида и водещ на това предаване по Българското национално радио. Здравей, Анелия. Как стигна до тази история?
Ами аз, за съжаление, много често стигам до такива истории, защото хората слушат материята, с която работи. Много често ме търсят. Така един ден ми се обади Ягодка Чонева, която нашите зрители видяха в документалната история. И каза, дали няма да се страхувате, но нещата са изключително сериозни и заплетени. Живяхме години в стрес. И аз реших да започна. Провокираме и друго, защото тук е малко по-друг вид имотната измама. Както каза заместник районния прокурор Руси Алексиев, схемите обикновено така са едни и същи, но не винаги. Тя е малко различна и провокираме сложността на тази история. И от герой на герой, от сюжет на сюжет, в крайна сметка стигаме до едно определено лице. Да, ти наплете една схема, която обаче е много сериозна. Изключително сериозна. Тя е Богдана Делчева, Снежана Доганова, която е нотариус, частният съдебен изпълнител Мариан Петков, едно лице Пламен Гьорев. Това е като че ли една престъпна група, която въобще не се е свенила да извърши цялото това, да го кажем, престъпление. Да, една от няколкото престъпни групи. Аз също смятам, че през последните години те намаляха, но все още съществуват. Не обезпокоявани от никого. Според мен парадоксалното е чувството за безнаказаност, което битува в българското общество. И затова тези хора продължават. Може би камерите трябва да обърнат внимание на този документ. Е те са може би 20-30 страници. Това е досието в агенцията по вписванията на Богдана Делчева, която се представя за адвокат. Погледнете, уважаеми зрители, погледнете и за какви имоти става дума. В централни софийски квартали, много изпълнителни дела срещу нея и дела, които тя води. Очевидно става дума за също, че тя действа по схемата, кара възрастни хора да подписват записни заповеди с определени суми, че дължат 10-20 хиляди лева. Десетки имоти. Десетки имоти на много апетитни места. Скобелев, Гурко, Витушка и така нататък. Освен това, това лице, днес попаднах и всъщност ние никога не си казваме информаторите, разследващите журналисти, от гледна точка на професионализма. При мен днес се донесе един протокол от съдебно заседание, което е реализирано в 2012 година в Софийски районен съд, в което отново става дума за подобна схема, само че героите са други. Друг герой, който в момента съвпада и с двете истории, е отново, само че тя тук е свидетелка, Петкова, която се представя за адвокат. И едно лице, Христо, което, както видяха нашите зрители, избяга от нашите камери, когато го запитах дали познава Петкова, след като той призна, че познава нотариус Доганова. Тук Петкова признава, че познава Христо от много години. Освен това, говори, че е работила в финансовия отдел на районен народен съвет, това е става до 85-та година, като инспектор до 84-та и след това е работила в банка. Значи тук тя се представя като финансист, което е много по-различно от юрист. А иначе се представя за адвокат. За адвокат, очевидно, но при регистъра в Софийска адвокатска колегия, както аз посочих в документалната история, не фигурира такова име. Добре, Анелия, най-общо да обобщим за нашите зрители. От какво трябва те да се пазят, когато попаднат на подобни хора и се срещнат с подобни хора, които се представят за адвокати, юристи, финансисти и им предлагат да по един или друг начин да разгледат документите за техния имот? Въпросът е изключително важен. Мисля, че в основата е превенцията. Значи трябва да кажем, особено на възрастните хора, на тези хора, които са по-бедни, с по-нисък социален статус, да не подхождат просто наивно, да не доставят информация, никога да не държат дома си нотариален акт, освен това никога да не дават и копия на този нотариален акт, защото една копия много лесно и бързо става оригинал на нотариален акт. Освен това в София има и група, която прави печати, фалшиви печати на нотариални кантори, на институции. Така че никак не е трудно, докато тази група не влезе в полезрението на полицията и на прокуратурата, да бъде продадено каквото и да е жилище, какъвто и да е имот или какъвто и да е автомобил или фирма. И нещо друго, което важно искам да посоча, от известно време в агенцията по вписванията съществува една услуга, за която държавата инвестира, в която държавата всъщност инвестира по отношение на тази услуга около 24 милиона лева, никак не е малко. Всеки един от нас би могъл посредством съседението си да се регистрира по електронен път или на едно от гишетата в агенцията по вписванията.
веднага излиза по това или някакъв имот се води. И в момента, в който се реализира някаква сделка с този имот или има промяна в собствеността, на мобилния телефон се получава съобщение. Тоест, и по този така, начин всеки може да се предпази. Услугата струва в рамките на 2 години е 6 лева за 500 смс-а. Никак не е много и всеки един от нас, въпреки финансовата криза, може да си го позволи. И другото, което е, ако тези хора, които прибягнат към тази услуга, която според мен е много съществена и практична, видят, че получават такъв смс и не са реализирали някаква сделка по отношение на свое имущество, движимо или недвижимо, биха могли да се обадят на следния телефон 02-984-160 и да подадат сигнал за някаква нередност. Защото много по-лесно едно такова престъпление може да бъде доказано, когато е съвсем близо до момента на случващото се, към момента на реализирането на престъплението, отколкото когато се удалечава във времето, както в нашата история виждаме, след 3 години хората отиват да вземат една скица в съвет, един документ да извадят и виждат, че имота не е техен. Отгоре на всичко е продаден и на трето лице. Да, ами добре, нека така с този съвет да приключим. Благодаря ти. И аз бих искала да кажа, Надя, и това, че аз съм щастлива, че успях по някакъв начин да върна спокойствието на хората. Да. И зрителите ще видят защо. Това е много важно. Благодаря ти още веднъж за разговор в Студени следи и за работата по темата. Студени следи получаваме много сигнали от зрители. Научаваме вашите драматични истории и разкази за забавени разследвания и дела. От многото случаи избираме да покажем най-емблематичните и най-шокиращите. Благодарим ви за доверието. Очаквайте ни следващата неделя, когато ще тръгнем по поредната студена следа. Кой е Ганеца и защо името му и до ден днешен стряска съня на много полицаи? Как буйният младеж от квартал Геомилев става лидер в света на автокръците? Защо за неговото залавяне е използван толкова голям ресурс на МВР? Тръгнахме се след него. По време на гонката той непрекъснато стреляше в движение срещу колегите. Преди да сложим точката на днешното предаване, ще ви кажа, че Студени следи получи голямо признание от Международния телевизионен фестивал Детектив Фест в Москва. Там екипът ни получи специалната награда на международното жури. Това ни радва, но и дава самочувствието да показваме с още по-голяма настойчивост проблемите, които съпътстват решаването на делата у нас. На вас благодарим, че избрахте Студени следи и тази вечер. Довиждане!